вечер от нас, Трио Сопрано. За нас е изключително удоволствие да бъдем тук, в град Габрово. Моля ви, не мразете никого. Политиката не е война на омразата. Аз искам да бъдем нормална държава, искам да има шанс всичко, което се случва и тук, да продължи. Нямам навика да сипя лесни обещания. Искам да ви обещая само едно. Няма да ви предам. Благодаря. Габрово не е само мястото на усмивките, но преди малко с бурните ви аплодисменти вие доказахте, че сте мястото и на добротата. Вие искате да правите добро. А какво по-хубаво от това да правиш добро? Да повярваш в доброто. Европа е доброто, от което България има нужда. Аз няма да говоря много за Томислав Дончев, но мога да ви кажа, че когато говореше пред вас, той просто се разчувства. Той ми е човекът, който ние в ГЕРБ се гордеем с него, вие в Габрово се гордеете с него, но и цяла България ще се гордее с него, когато бъде в Брюксел и защитава интересите на България.